служители на общинска администрация. На този ден, 30 януари 1960 г., се поставя основата на един от важните етапи за развитието на нашия град. Указ номер 38 на Президиума на Народното събрание, с което генерал Тошево получава статут на град, е символ на много усилие и труд от страна на нашите предци. Днес, когато преминаваме през улиците и забелязваме сградите, които носят тяхната история, виждаме как всеки камък е обгрижен с любов и отдаденост на хората, които са ги изграждали. Със силата на тяхната вяра и труд се е формирало днешното генерал Тошево. Град, който продължава да се развива, като носи в себе си мечтите и надеждите на поколения. Генерал Тошево е част от сърцето ни и ние го заграждаме, за да бъде още по-красиво място за живеене. Честита 65 годишнина от обявяването на генерал Тошево за град. Честит празник! Честит рожден ден, доктор Бонева, да сте жива и здрава от името на групата от Българската социалистическа партия в община Генерал Тошево, лично от мое име, да сте все така целеустремена и още много дълги години ви пожелаем да сте председател на Общинския съвет. Благодаря. Колеги, да минем към дневния ред. Първо кворума да гласуваме да, развълнувах се. В залата присъстват 15 общински съветници. Имаме кворум. Пред вас е дневният ред на заседанието на Общинския съвет, изпратен на всички. Има ли допълнения към дневният ред на заседанието? Няма. Да влезем в режим на гласуване на дневният ред. В режим на гласуване сме. Господин Коста Костов.
14 гласа за, дневният ред е приет. Преминаваме към материалите от заседание на Постоянната комисия за култура, наука, просвета, вероизповедание, проблеми на младежта, спорта и туризма. Дава думата на госпожа Тодорова, нейния председател. Заповядайте. Добър ден. Материали от заседанието на Постоянната комисия за просвета, наука, култура, вероизповедание, проблеми на младежта, спорт и туризъм. Докладна записка от Валентин Димитров, кмет на община Генерал Тошево, относно приемане на общински план за младежта за 2025 година. Проект за решение на основание член 21, алинея 1, точка 12 и алинея 2 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, във връзка с член 16 от Закона за младежта, Общински съвет Генерал Тошево реши: приема общински годишен план за младежта за 2025 година. Възлага на кмета на община Генерал Тошево да извърши последващите законови действия по изпълнение на настоящото решение. Решението е прието от 5 гласували с 5 за, 0 против, 0 въздържали се на заседание на комисията, проведено на 20 януари 2025 година. Всички сме се запознали подробно с плана. Благодаря, госпожо Тодорова. Четейки доклада, понеже в нашата община сериозно се говори, че няма младите хора с какво да се занимават. Четейки този доклад, на мен ми стана интересно, че всъщност на територията на община Генерал Тошево, където са 4-те основни и 2 средни училища, където младите хора получават общо образователна, профилирана и професионална подготовка. Има 24 читалища в различните населени места, които също дават терен за изява на младите хора. На всички вие знаете колко е активен младежки общински съвет. И също така и на територията на Генерал Тошево действат 8 спортни клуба, които развиват дейност и получават финансиране от общината всяка календарна година. И 2 спортни площадки, които са със свободен и безплатен достъп за баскетбол и футбол. Другите ежегодни прояви, които общината прави за развитие и информиране на младите хора, традиционно ги има изредени в доклада, така че четейки общинския план на младежта, аз мисля, че младите хора имат къде да се занимават, стига да имат желание за това. Имате ли, колеги, по докладната въпроси или питания? Няма. Да влезем в режим на гласуване сега. Господин Петров, с 14 гласа за и 1 въздържал се, решението е прието. Преминаваме към материали от заседанието на Постоянната комисия по селско стопанство, гори и екология. Давам думата на господин Начев, нейния председател. Заповядайте, господин Начев. Докладна записка от Ян Димитров, заместник на община Генерал Тошево, относно предоставяне под наем на пасища, мери и ливади от ОПФ за стопанската 25 година. Проект за решение на основание член 21, алинея 1, точка 8, точка 23, алинея 2 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 24а, алинея 6, точка 4, член 37, алинея 1, алинея 3 и алинея 4, член 37, алинея 1, алинея 2 и алинея 4 от Закона за собствеността и ползването на земеделски земи, Общински съвет Генерал Тошево реши: първо, определя свободните пасища, мери и ливади от Общинския поземлен фонд за общо и индивидуално ползване за 2025 година, находящи се на територията на община Генерал Тошево, съгласно приложение № 1, представляващо неразделна част от настоящото решение. Второ, дава съгласие свободните пасища, мери и ливади от Общински поземлен фонд,
определени за индивидуално ползване съгласно приложение номер 1, да бъдат предоставени под наем по реда на член 37 от ЗСПЗЗ на собственици или ползватели на животновъдни обекти, които отглеждат пасищни селскостопански животни, регистрирани в интегрираната информационна система. Трето, договорите за отдаване под наем по точка 2 да се случат за срок от 5 календарни години, считани от 1 януари 2026 година, след заплащане на по-висока сума между най-високата тръжна цена, на която са включени договорите за землищно за пасища, мери и ливади от Държавния и Общинския поземлен фонд за годината и размера на средното годишно рентно плащане за землището в общината за пасища, мери и ливади. Четвърто, приема правила за ползване на мери, пасища и ливади от Общински поземлен фонд на община Генерал Тошово, съгласно приложение номер 2, представляващо неразделна част от настоящото решение. Пето, приема задълженията на община Генерал Тошово и на ползвателите за поддържане на мерите, пасищите и ливадите, съгласно приложение номер 3, представляващо неразделна част от настоящото решение. Шесто, приема годишен план за паша на територията на община Генерал Тошово, съгласно приложение номер 4, представляващо неразделна част от настоящото решение. Седмо, възлага на кмета на община Генерал Тошово да извърши последващи съгласно закона действия. Решението е прието от 5 гласови с 5 за, 0 против и 0 въздържали се на съставяне на комисията на 21.01.2025 година. Благодаря, господин Начев. Колеги, както разбрахте, договора за наем вече за пасищата се сключва след заплащане на по-високата сума между най-високата тръжна цена, на която са сключени договорите на землището за пасищата, мери и ливади от Държавния и Общинския поземлен фонд за годината в размер на средното рентно годишно плащане за землището на общината. Това е публикувано в Държавен вестник в брой 58/2024 година. Миналата година имахме много срещи с наемателите на пасищата и всъщност става така, че ние намалихме, господин Димитров, може ли да кажете колко намалихме миналата година? Имате ли информация? Общински съветници. На проведените срещи миналата година имахме няколко изтичащи договори действащи договори с животновъди, които трябваше да бъдат подновени. По ваше решение, пазарната оценка мисля, че беше намалена, сега малко по спомен ви казвам, мисля, че на 7 лева или нещо такова беше. Да, обаче сега става така, че държавата... Да. Сега законодателят е казал, че договорите новите, които трябва да бъдат подписвани, ще бъдат измежду по-високото от двете. Или средното рентно плащане за съответното землище, или най-високата достигната тръжна цена за това землище. По-високата от двете цени трябва да бъдат сключени договори. Каква ще е тя, вече е въпрос на проучвания и допълнителна информация от областна дирекция за земеделие. Благодаря. Колеги, запознали сме се докладната. Тук са землищата в цялата община. Има ли въпроси? Заповядайте, господин Николай Костов. Госпожо председател, уважаеми колеги, честита нова година на те, които не сме се виждали. Въпросът ми първи е 26 и нещо, близо 27 000 декара се пускат за преотдаване. Какъв процент е от общата площ на пасища и мери в общината? В смисъл, какъв е общия брой? Това е първият въпрос. Другият въпрос е, съгласно плана, право на пасища и мери имат тези, които са регистрирани като животновъдни в агенцията, така по спомен казвам. Имаме ли достатъчно животновъди и до определена площ, до определени количества площ? Имаме ли достатъчно животновъди на територията на общината, които да наемат тая площ? По-малко ли са, което ще рече, че остава площ не наета,
или са повече и площта не достига? Каква е ситуацията? Заповядайте, господин Димитров. По първия въпрос, общо община Генерал Тошево разполага с 42 500 декара пасища. Част от тях са договорени, друга част се предлагат. Те, както сте прочели в предложението за решение, са разделени на такива за общо ползване и за индивидуално ползване. На регистрираните животновъди се отдават пасища, които са за индивидуално ползване. По втория въпрос, дали се наемат абсолютно всички, които са предложени, не, остават такива, няма достатъчно животновъди, които да наемат всички пасища. Малко е относително, тъй като за определено землище някоя година може да се случи да не стигнат пасищата, в такъв случай ползвателите ползват пасища от съседни землища. Господин Николай Костов. Господин Димитров, да разбираме, че останалите пасища се отдават за общо ползване, като критерия да се регистрира животновъден обект не важи. Така ли да разбираме? Не, тези, които са определени за общо ползване, те се ползват от всички хора на територията. Те не се отдават. Те не се отдават. Те се остават. Точно така. Тези, които са за индивидуално ползване, само за тях се сключват договори с регистрирани животновъди. Старата редакция на закона казваше, че след разпределението, служебното, както казахте ви, има на всеки на единица животно се полага определени декари площ. След това разпределение се обявяваха на първи търг, на който търг имаха право да участват само регистрирани животновъди. И всичко, което остане, се предлага на втори търг, на който имаха право да се явят хора, които имат желание да стопанисват пасища. Можеше и да не бъдат животновъди. Сега в новата редакция на закона се предвижда само един търг след служебното разпределение, само един търг, на който търг ще имат право да участват само животновъди. Предполага се, че ще останат в пасища. В смисъл, други хора, които не са регистрирани, няма да ги остават за обществено ползване. Да, благодаря. Благодаря. Колеги, други въпроси? Няма. Да влезем в режим на гласуване. Сега. С 15 гласа за, решението е прието. Преминаваме към материали от заседанието на Постоянната комисия по научно-стопански дейности и устройство на територията. Давам думата на господин Николай. Заповядайте. Добър ден на всички. Ще продължим да имаме доктор Бонева. Жива и здрава. Първа точка. Докладна записка от Валентин Димитров, кмет на община Генерал Тошево, относно приемане на програма за управление, разпореждане с имот общинска собственост за 2025 година. Проект за решение на основание член 21, линия 1, точка 8 и точка 12 от Закона за местно самоуправление и местна администрация, член 8 алинея 9 от Закона за общинската собственост и член 5 алинея 1 от наредба за реда за придобиване, управление, разпореждане с общинско имущество, Общински съвет Генерал Тошево реши: първо, приема програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост за 2025 година. И второ, възлага на кмета на община Генерал Тошево да извърши последващите съгласно закона действия. Решението е прието с 5 гласа за в комисия. Благодаря. Колеги, пред вас е програмата. Там има всички приходи, които се очакват от общинските имоти. Има ли въпроси по докладната? Няма. Да влезем в режим на гласуване сега. С 10 гласа за и 5 въздържали се, решението се приема. Последващата докладна господин
Втора точка, докладна записка от Диан Димитров, заместник кмет на община Генерал Тошево, относно даване под наем на имот по реда на Закона за общинската собственост. Проект за решение на основание член 21, линия 1, точка 8 и линия 2 от Закона за местно самоуправление и местна администрация, член 8, алинея 9 и член 14, линия 1 и алинея 7 от Закона за общинската собственост, Общински съвет Генерал Тошево дава. Реши първо, дава съгласие за отдаване под наем за недвижим имот общинска собственост, чрез публичен търг с явно надаване за 5 години. Става въпрос за две помещения в бившата болница, кабинет 104-105. И второ, възлага на кмета на община Генерал Тошево да извърши последващи съгласно закона действия. Решението е прието с 5 гласа за в комисия. Благодаря. Доколкото разбрахме на комисия от господин Диан Димитров, кабинетите се искат за направа на солна стая Генерал Тошево, което да се ползва от всички граждани. Имате ли въпроси към докладната? Да влезем в режим на гласуване. С 14 гласа за и 1 въздържал се, решението е прието. Колеги, преминаваме към материалите от заседание на постоянна комисия бюджетно-данъчна. Давам думата на господин Начев, нейния заместник председател. Заповядайте, господин Начев. Благодаря, госпожо председател. Първа точка. Докладна записка от Мария Гаврилова Танасова, началник отдел финанси и бюджет и заместник главен счетоводител относно разходите за командировки на кмета на община Генерал Тошево. Проект за решение на основание член 21 алинея 2 от ЗНСМА. Общински съвет Генерал Тошево реши утвърждава разходите за командировка на кмета на община Генерал Тошево за четвъртото тримесечие на 2024 година в размер на 444 лева и 35 стотинки. Решението е прието от 5 гласували с 5 за, 0 против и 0 въздържали се на заседание на комисията, проведено на 20.01.2025 година. Благодаря, господин Начев. Колеги, имате ли въпроси по докладната? Няма. Да влезем в режим на гласуване сега. С 10 гласа за и 5 въздържали се, решението е прието. Последващия доклад на господин Начев. Втора точка. Докладна записка от Валентин Димитров, кмет на община Генерал Тошево, относно обезпечаване на разходите по организационна и техническа подготовка частични избори за кмет на местната присъда община Генерал Тошево на 16 февруари 2025 година, както и финансиране на обекти по проектиране и авторски надзор на улици и водопроводи в част от населените места в община Генерал Тошево. Проект за решение на основание член 21 алинея 1, точка 8 и точка 23 алинея 2 от Закона за местното самоуправление и местната администрация във връзка с член 98 алинея 1 и член 126 от Закона за публичните финанси и дейности за следващите 3 години за съставяне, приемане, изпълнение и отчитане на общински бюджет на община Генерал Тошево. Общински съвет Генерал Тошево реши: първо, приема план сметка за подготовка и обезпечаването необходими за провеждането на частични избори за кмет на местната присъда община Генерал Тошево на 16 февруари 2025 за ОИК и СИК в размер на 24 000 лева и за обезпечаване на дейността 16 500 лева. Второ, одобрява разходи в размер на 48 840 лева за обект проектиране и авторски надзор на улични водопроводи и следните населени места на територията на община Генерал Тошево: улица 1, село Розен, улица 6 от кота 5 до кота 38 и улица 10 от кота 38 до кота 31, село Черноко, улица от Балчанска, село Кардан, улица 1 от кота 59 до 76, село Спасов. Трето, одобрява разходи в размер до 80 400 лева за обект проектиране и авторски надзор за изпълнение на реконструкция на улични селки населени места в община Генерал Тошево, улица 1,
село Пчарало, улица 2 село Пчарало, улица 19 село Пчарало, улица 2 село Василево, улица 5 село Василево, улица 8 село Василево, улица 2 село Преселенци, улица 7 село Преселенци, улица 2 село Калина, улица Оборче село Кардан, улица 17 в село Спасово. Четвърто, всички разходи да бъдат за сметка на реализираните остатъци от параграф 9507, внесени дейности за бюджет 2024. Пето, задължава кмета на общината да разпредели приходите и разходите по това решение на бюджета на община Генерал Тошово при неговото приемане след обнародване за да бъде за 2025 година. Шесто, възлага на кмета на община Генерал Тошово да извърши последващи съгласно закона действия. Решението прието гласували с 5 за, 0 против и 0 въздържали се на заседание на комисията, проведена на 20.01.2025 година. И така сте ми дали думата, имам да задам един въпрос относно докладната. Става въпрос по точка 1. Разходите, които са необходими да се направят за местните избори, т.е. частичните местни избори в село Присъд, които ще бъдат на 16-ти, самото финансиране, къде се осъществява? Дали от местния бюджет, от нашия всъщност общински, или от държавата има някакво участие? Благодаря. Благодаря. Госпожо Николова, ви ли ще отговорите? Заповядайте. Разходите за финансиране на частичните местни избори са изцяло от общинския бюджет. Тоест ние плащаме сметката, както се казва. Както и в самата докладна е записано, ние сме планирали разходите за два тура, за първи и за втори тур, защото трябва да сме подготвени за всичко. 24 000 някъде са за възнаграждение на ОИК и техническото лице към него и останалите около 16 000 са за материали, командировки, горива, печатане на избирателните списъци от Главна дирекция ГРАО, печатане на бюлетини от печатницата на БНБ, за информационното обслужване на резултатите от изборите от информационно обслужване също. Всичко това се поема от общинския бюджет. Заповядайте, господин Николай Костов. Председател, в тая връзка с тия 40 000 лева, мисля, че бяха, въпросът ми в началото на годината, когато беше приеман бюджета, такъв разход не беше предвиден. Тъй като не се знаеше, че ще има избори. Да не говорим, че тура ще е един. Няма да са това. Откъде са, кои пера са намалени, за да излязат тия 40 000? Господин Димитров. Уважаема госпожо председател, дами и господа общински съветници, господин Костов, в докладната е записано преходните остатъци от 2024 година, тъй като в момента сме все още в процедура на бюджет 25. И най-рано се очаква общинския бюджет да бъде приет или април или май, предвид процедурата в Закона за държавния бюджет и изтегляния такъв вече от Министерски съвет, от Народното събрание и очакване на внасянето на нов. Така че всички тези разходи, които сме ви предложили в докладната и по трите точки, са от преходни остатъци, параграф 9507, които са останали средства по местни дейности от остатъците по бюджет 2024, както е записано в точка 4 по докладната. Няма как да ги гласуваме предварително, като са много настъпили обстоятелства. Значи преходни остатъци, това са пари, които са оставали от, примерно, капиталови разходи, така ли да? От издръжка. От издръжка. Да. Тъй като от капиталовите почти не останаха никакви средства. А те ще бъдат заложени в 25-та бюджет, остатъците за капиталовите ще влязат отново. Благодаря. Благодаря. Аз
само искам да попитам, госпожо Николова, Общинска избирателна комисия 11 члена ли бяха? Да. И има технически сътрудник за една секционна, за един избор в село Брисът. Благодаря. Благодаря, господин Димитров. Колеги, само да поясня, извинявам се. Може да има втори тур, пропуснах да отговоря. Не знам дали ме чути от място, тъй като има само двама кандидати. При равен резултат ще има новите избори, така че това не изключва. А когато сме внесли докладната, не сме знаели колко регистрирани кандидата ще има. Те бяха на по-късен етап. Благодаря. Благодаря. Други въпроси? Да разбираме, че от общинския бюджет ще се отидат 41 042 бройки за подготовка, обезпечаване и провеждане на частични избори в село Брисът. Колеги, други въпроси видях, че няма. Да влезем в режим на гласуване сега. С 15 гласа за, решението е прието. И преминаваме към следващата докладна, към следващата постоянна комисия, законност и обществен ред. Заповядайте, госпожо Фьодорова. Добър ден. По точка първа, докладна запис от Ян Димитров, заместник кмет на община Генерал Тошево, относно даване на съгласие за кандидатстване на община Генерал Тошево с проектно предложение за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по мярка 7.5 инвестиции за публично ползване на инфраструктура за отдих, туристическа инфраструктура от стратегията на МИГ Вълчи Генерал Тошево 2014-2020 година. Проект за решение. На основание член 21, алинея 1, точка 23, алинея 2 от земя и съгласно условията за кандидатстване за финансова помощ по мярка 7.5 инвестиции за публично ползване в инфраструктура за отдих, туристическа инфраструктура от стратегията на МИГ Вълчи Генерал Тошево по програма за развитие на селските райони за периода 2014-2020, Общински съвет Генерал Тошево реши: първо, дава съгласие на община Генерал Тошево да кандидатства с проектно предложение за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ, доставка на мобилни къщи за публично ползване за целите на културните мероприятия в община Генерал Тошево по мярка 7.5 инвестиции за публично ползване в инфраструктура за отдих, туристическа инфраструктура от стратегията на МИГ Вълчи Генерал Тошево за периода 2014-2020 година. Второ, декларира, че дейностите по проектното предложение доставка на мобилни къщи съответства на приоритетите на плана за интегрирано развитие на община Генерал Тошево за 2021-2027 година. Трето, декларира, че дейностите по проектното предложение доставка на мобилни къщи за публично ползване съответства с програмите за развитие на туризма в община Генерал Тошево. И четвърто, възлага на кмета на община Генерал Тошево да извърши последващите съгласно закона действия. Решението е прието с 5 гласа за. Благодаря, госпожо Фьодорова. Господин Димитров, да обясните на общинските съветници. Това са остатъчни средства от мярка 7.5 чрез МИГ Вълчи Генерал Тошево, който общината има възможност да кандидатства до приключването на МИГ в този програмен период до 30 септември 2025 година. Така че идеята е тук да се закупят мобилни дървени къщички за културни мероприятия на територията на община Генерал Тошево. Визирам празника на града, празника на Лавандулата и други такива, които по предварителни данни между 8 и 10 къщички след направените пазарни проучвания могат да бъдат закупени. За да стане още по-празнично и по-пишно, за Коледен пазар също биха се използвали. Ще бъдат мобилни, може да се пренасят на
Благодаря, колеги. С 12 гласа за и 2 против. Решението е прието. Госпожа Тодорова не успя да гласува, но понеже приключи времето за гласуване, решението така или иначе е прието от 14 гласували. Заповядайте, госпожо Феодорова. Благодаря. По точка 2. Докладна записка от Валентин Димитров, кмет на община Генерал Тошево, относно определение на временно изпълняващи длъжността кмет на кметство Присъд във връзка с провеждането на частични местни избори за кмет на кметство Присъд на 16 февруари 2025 проект за решение. На основание член 21, алинея 1, точка 23, алинея 2, член 22, алинея 6 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, Общински съвет Генерал Тошево реши: първо, избира временно изпълняващ длъжността кмет на кметство Присъд госпожа Илияна Иванова Степанова за периода до полагане на клетва от новоизбрания кмет на кметство Присъд. Второ, трудовите правоотношения с временно изпълняващия длъжността кмет на кметство Присъд да се уредят съгласно Кодекса на труда, Изборния кодекс, Закона за местното самоуправление и местна администрация и други нормативни документи, отнасящи се до изпълнението на настоящото решение. И трето, възлага на кмета на община Генерал Тошево да извърши последващите съгласно закона действия. Решението е прието с 5 гласа за. Благодаря, госпожо Феодорова. Колеги, имате ли въпроси по докладната? Няма. Да влезем в режим на гласуване. На заседание на постоянната комисия. Да, благодаря, госпожо Феодорова. Колеги, в режим на гласуване сме. С 9 гласа за и 6 въздържали се, решението е прието. Изчерпвахме, колеги, материалите от постоянните комисии. Преминаваме към текущи. Само искам да ви зачета в отговор на мое питане заведено деловодство на община Генерал Тошево, как е било стопанисвано кметството на село Присъд през миналата година. Това е отговора от общинска администрация. Уважаема доктор Бонева, във връзка с ваше питане ви уведомяваме следното. От 7 ноември 2023 година до 19 септември 2024 година кмет на кметство село Присъд бе Стефан Огнянов Симеонов. През този период са извършвани на 2 пъти проверки относно осъществяваните административни услуги. При първата проверка бяха установени някои пропуски, като неиздаване на приходни квитанции за заплатени такси на извършени услуги по ЕСГРАУН и гражданско състояние поради невзет приходен кочан от касата на общинска администрация Генерал Тошево и събиране на такси без издаване на документ. За периода от 4 септември 2024 година до 19 септември 2024 година датата на подаване на заявление за предсрочно прекратяване пълномощията на кмета на кметство село Присъд поради неявяване на работа на кмета на кметството бе стопирана работата на същото. През този период, поради неяснота относно отсъствието на кмета на село Присъд, ежедневно бе изпращана комисия, която да констатира отсъствието му. Бе установено, че в входа на кметството има 2 игрални автомата, които са включени към захранването, без за същите да има сключен договор за наем, без същите да плащат изразходваната електрическа енергия. След констатиране на нарушението тези машини са премахнати. През миналата една година нееднократно са постъпвали устни сигнали по телефона от жители на село Присъд за непочистване на селото, неокъсяване на древните площи на гробищния парк, непочистване на боклуците в населеното място, въпреки наличието на необходимата техника за това в кметството. Има и оплакване от директора на детска градина село Присъд за липса на помощ от страна на кмета на кметството за окъсяване и почистване двора на учебното заведение.
Бяха изпратени хора от кметство в село Петлешково и техниката от общината за почистване на детската градина. За периода на нерегламентираното отсъствие на кмета на кметство село Присъд от 4 септември 24 до 19 септември 24 при ежедневни проверки от общинска администрация генерал Тошево се установиха множество боклуци пред и около входа на кметството и клуба, които служителите на общинска администрация ежедневно почистваха и събираха, а на следващия ден отново бе същото. Това е отговора, колеги, от общинска администрация. В точка стихожи сме. Заповядайте, господин Начев. Госпожо председател, два въпроса към общинска администрация. Един ми въпрос е, миналата година гласувахме средства за закупуване на помпа за нашата помпена станция, която захранва град Генерал Тошево. Какво се случва, на какъв етап сме, дали е закупена и дали вече на разположение при евентуална авария да се ползва. И вторият ми въпрос е по-скоро, то не е въпрос, по-скоро е предложение във връзка с приемането на Република България в шенгенското пространство. Дълбоко така в миналото се спомня, че имаше такъв проект в село Лозница да бъде направено КПП. Всъщност асфалт има до самата граница. Така ми е хрумна онзи ден, че би могла общинска администрация да проучи въпроса дали не е възможно и от румънска страна, докъде има асфалт и дали е възможно да се отвори там КПП при положение, че вече няма да се осъществява контролни функции. Това са всъщност питанията и въпросите. Благодаря, господин Начев. Писмено или? Заповядайте, господин Петров. Доктор Пламена, общински съветници. Господин Начев, помпите на склад в община Генерал Тошево закупена е, така че при нужда може да се ползва от ВиК оператора за помпена станция Пастир, тъй като решението е за това, както се казва, дай Боже да не се налага. А по втория въпрос, по-скоро трябва да проучим въпроса, тъй като има много заинтересовани страни в случая, две държави, няколко общини. Всъщност не знам през колко общини би минал пътя в Република Румъния, но предвид ситуацията в нашата държава, трудно биха се случили нещата, но защо не опитаме, не е възможно, както се казва, така че ще проучим въпроса. Благодаря. Други питания, колеги? Да, заповядайте, господин Петров. Иван Петров. Здравейте. Искам да попитам за язовир Дрян, какво се случва, пак го знаем, че се подава и целта не се отказва с което го знам. Господин Петров, аз мисля, че язовир Дрян беше включен в програмата за управление и разпореждане на имоти в общинска собственост. Аз го четах, така че и вие би трябвало да сте го прочели. Заповядайте, господин Петров. Да, господин Петров, в процедура сме на прекратяване на договора. Има няколко неща, които трябва да се изяснят. Затова сме го включили в програмата за управление на 2025 и ако всичко е наред с последните анекси, които трябва да напишем с все още настоящия, но скоро и бивш наемател, ще включим в следващата плана язовир да бъде следващите месеци да бъде отдаден в нова процедура под наем. Благодаря. Колеги, други въпроси? Да, ние всъщност минахме към питания. Заповядайте пак, господин Петров. Нещо не можем да измислим като цяло да ни пресъхва язовира, защото и причината той е пресъхна и смисъл измеря рибата. Да има смисъл рибарите, те да рибарят по някакъв начин нещо. Трябва да ползваме, защото за какво да го вземат. И ако имате някакво предложение, предложете. Ние сме отворени, както се казва, общинска администрация, по какъв начин да бъде проведена процедурата, приписането още на докладната за изготвянето на самия конкурс. Иначе пресъхването ние няма как да се борим срещу времето. Виждате, в цяла България пресъхнаха язовирите,
реката почти не захранваше, нямаше слепи кладенци, които да оттича водата. Това беше проверено лично заместник кмета, ходи обикаля с определени хора да видят язовира, както преди години имаше такъв кладенец, който поемаше водата преди да влезе в чашата на язовира, така че така е ситуацията с климата в цял свят, така че ние сме готови, ако искате да участвате при писането на докладната за конкурса, как да се изготвят, заповядайте. То като вариант е, примерно има един кладенец, който е доснатен и той е постоянно отворен и няколко пъти се мъчаха да го затворят. И може би там няколко набрегни смисъл да се запуши този кладенец, защото той взима голямото количество от вода, която смисъл влиза на от реката. Той е по-навътре до стената. Има един, който той вече не взима до началото на язовира, но след дори навътре, което е, има още един кладенец, който е да по-голямо количество. Ако може да се запуши и да имаме язовир, че той е цял един. Аз предлагам, и друг път съм ви го предлагал, спомням се за покрива на болницата, може да участвате в комисия, в която, когато вече придобием язовира, в смисъл бъде наистина прекратен договора с наемателя, се върне отново при нас, да бъдете част от комисия, която да огледа язовира, да кажете къде е, с заместник кмета и с началник отдел и с други специалисти. Наистина, ако има такъв кладенец, който не е известен към момента, за нас поне, да предприемем някакви мерки, за да никой няма интерес да няма ползвател или да е изпразнен на язовира. Съвсем нормално е да е пълен да се ползва от всички. Дори и за пикник, защо не е и основния му начин е за риболов да бъдат хората там и спортен или друг риболов в България. Благодаря. Други питания? Няма. Следва последна точка. Питания и предложения на граждани. В залата няма граждани, освен други, освен общини. Да. Има, извинявам се. Има ли въпроси? Няма. Колеги, обявявам заседанието закрито. Желая на всички лек ден. Не може да направи нещо.